Здравейте, приятели! Добре дошли в следващото ни видео, за което ще говорим за втората книга, която не е точно книга, а подкнига, която ни представя двама от героите, които ще предстоят в Пепелящата и прокълнатият крал. Ще се запознаем днес с историята на Лилит и вампира Вейл. И шесте изпепелени рози. Защо се казва шесте изпепелени рози? Поради причината, че Лилит предлага на Вейл 6 изпепелени рози в замяната на 6 пипетки от неговата кръв. Но ли да започнем от там, че Лилит е много злочесто дете. Още от малка даже е родена много хърбава, слаба, много болнава. Самата смърт, казват някои хора, но е много умен учен. Тя разработва отвара, която ще спаси нейния град и нейните близки хора. Нейната сестра, която е болна от тази неизлечима болест. Никое лекарство не се влияе от Лилит търси решение как да помогне на своята сестра и разбира от тайни древни книги, че може би е възможно да се направи лекарство или отвара с помощта на магия от богове и кръв на вампир. В края на града се разказва история мит за един вампир, който е от стотици години там, който е бил много страшен, убивал безумно никого. Тя се престрашава да отиде в края на града срещу вампира, който е Вейл. Той е решение, който по-нататък разбираме, че е военачалник на Решанската империя преди хиажите да завладеят Решаните. Те включват сделка. Ако при всяко посещение Лилит донася по една черна роза, той ще даде колкото поиска кръв. Тя се съгласява, започват срещите. Всеки месец тя идва и взима една пипетка кръв от него. Изпробва, прави експерименти, чете книги. Но докато разглежда къщата на Вейл, се намира на библиотеката на Вейл, която е толкова богата на знания на книги, на различни. Тя се пита, може ли да взема някоя книга? Вейл първоначално е скептичен и не е много съгласен. Но след време и разговори той позволява. Даже и превежда книгите. И оттам започва тяхната любов. Вейл е вампир, докато Лилит е просто човек. В крайна сметка Лилит намира лечение за тази болест. Но хората разбират, че с помощта на Вейл, вампир, който е мразен дори от боговете, хората отиват да убият Вейл. Опитват се да убият Вейл, но Лилит се жертва за него. За него. Лилит се жертва за него. И е на прага на смъртта. Вейл решава да я направи полувампир. По-скоро вампир, превърнат вампир.
в вампирския свят превърнатите вампири не се приемат. Така както тези, които са родени вампири. Но тяхната любов не спира. Вел е много притеснен, защото превръщането на един човек не винаги се получава, отнема супер много време. Примерно от 3 до може би месец-два заминават. Лилит се бори за живота си. Пак е на прага на смъртта, още от раждане. Сега пак на прага на смъртта. Но се бори и се събужда. Вел през сълзи я прегръща и ни дава от неговата кръв. Заминават към земите на решаните, защото се чува, че ще има война. Той е притеснен, естествено, за Лилит. Тя доскоро човек покрай вампири. Как ще реагира? Но Лилит е готова за приключения. И така свършва книгата 6 изпепелени рози. И в следващото клипче ще разгледаме Заблъкнатият крал и пепелящата. Благодаря за гледането и до скоро!